Нашата родина. Атанас Душков. Нашата родина е прекрасна, хлебородна нашата земя. В нея аз родих се, в нея расна, песни пея, дишам и вървя. Нашата родина е свободна, животворни нашите планини и горите като стражи родни пазят нашите тучни равнини. Нашата родина е богата, всичко има, всичко ражда тя. Нефт и руда, въглища и злато, дивни рози, буйна ли жита. Топло грей над нас небето синьо, труд и смях, където и да спрем. Ние те обичаме, родино, и не ще те никому дадем.